Уважаеми зрители, като водещ на ежедневно ток-шоу, аз съм длъжен да бъда запознат с същината на всички родни и международни проблеми. Имам професионален екип, който ми помага да съм в час с събитията, но често се случва да работя и с външни източници на информация. Днес с мен се свърза един от тях. Това е агентът Овчар Байшиле. Добър вечер! Здравей, Байшиле! Здравейте, господин Трифонов! Дошъл съм. Моля? Дошъл съм да те светна за страхотна далавера под секрет. Ако е възможно, да не ме светкаш. Така ли? Да, в Русия съм, в Русия съм. Да. Да знаеш, господин Каква Трифонов... Каква е тази далавера сега? Слушай сега да ти кажа. Да. Тази година да? Цената на агнешкото... На кое? На агнешкото. Бе, кажи агнешкото. Агнец. Малко агнец. Агнешкото ще скочи много заради Ердоган. Но ти откъде знаеш, бе, агнешко скочи аз много? Аз ли не знам? Не знаеш ти! Така ли? Да! Тихо, тихо. Аз нали бег в Евсиноград. Напълних целият дворец с бръмбари. С какви бръмбари, бе? Напълнил си дворец с бръмбари. С колорадски. Е, с колорадски. И? И какво стана там? Защо бръмбари? Какви си тия неща? Ти, чакай само. Да. Ти за какво мислиш, че дойде Бай Реджеп във Варна? Не му викай Бай Реджеп. Добре. Реджеп! Защо дойде във Варна Реджеп? А? Не знам защо. Защо? Питам. За да говори с шефовете на Европейския съюз, Юнкер и Туск, да говорят за бежанците. За това говори и трябваше да му дадат 3 милиарда и половина. Това е елементарно, мисля. И те му ги дадох. А какво е? Че ти подтекста, че ти вътре какво е? Какъв е подтекста? Иска пари от Европейския съюз да си купи от мене агнешко. Абе си купи от тебе агнешко, иска пари. Точно, че да има да храни бежанци. И с моето агнешко ще храни бежанци. Точно така, я сметни, господин Трифонов. Какво да смята? Ясно! 3 милиона бежанци! Тихо, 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 сега. 3 милиона бежанци. Е. По половин ягне. Не по... ягне. По половина... Милион и половина ягнет. Е. Ми това е страшна далавера. Да. Е, като останеш без работа лятото, ела вземи съседната ливада. Да гледам агнета. Под аренда, да. И почва да гледаш овце. А, овце ще. Лесно е овце. А, лесно. Сутрин заставаш на вратата на кошарата. И. Посочваш полето и казваш, изузи. Същото като... Същото като тук. Нищо не казваш за Путин. За Путин нищо не казваш. За кой? За Путин. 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 Не за Путин. Путин, за Путин. Путин, да. За Путин. Ми за Путин... Какво? Оставете го на мира. Е, аз не съм... Знаеш колко работа има сега? Какво работа? Докато издири един по един тези 26%, които не са гласували за него. Знаеш? Бре, а какво става в твоята кошара? Айде. Моята кошара... Твоята кошара какво става? Страшни неща стават. Между другото ти кажа нещо извън сценария. Кажи. Слави, Слави. Да. Ванката не може да играе карти, да знаеш. Само това ти кажа. Между нас остане. Не може да играе. Оня ден, сега ти кажа в моята кошара, какво стана. Онзи ден, слушай ма, намерих най-стария коч. Къй, имаш коч, който е най-стария коч. Много стар. 108 години коч, увиснали. Да, увиснали, увиснали ма. И най-стария, и неговата дъщеря, Вакловчица, да се гърчат зад кошарата с пяна на уста. Ги фанах. И точно тогава ми звънна Тереза Мей. На тебе? На мене ми звънна Тереза Мей. Е. И ми каза, отровени с новичок. Да. Те са отровени с новичок. Да, викам, дай ми доказателство. И точно тогава линията прекъсна. Да. И ти какво направи? Как какво? Кажи ми какво си направи. Хвана ме шубето. Да. И изгоних от фермата всичките си руски шпиони. Е, това направих. Типа, откъде познаваш руски шпиони в твоята ферма? Гъди! Няма руски шпиони. Гъде! Няма! Как ти да ме гуши? И къде в фермата ти ще има руски шпиони? Гъди, няма руски шпиони. Ми няма. Има. Има руски шпиони. Какви? Руски. Даже двама. Кои са? Изхвърлих кавказската овчарка и сибирската лайка. Стояха на прозореца и стояха на прозореца на кошарата е така. Бре, как може две кучи? И ме шпионираха, господин Трифонов, както така прави любов с овчици. Като с овчици, като прави любов и ме шпионират. Как може кучета, две кучета да са руски шпиони, бе? Ти си ненормален, не трябваше така на моето. Не се пазикай! Ти си луд! Не съм луд! Луд си! Не съм! Луд си! Аз си съм луд! Ти! Аз съм луд! Така!
слушай сега. Как може две кучета са руски? Моля ти се, господин Трифонов. Не ми викай, господин Трифонов. Сериозни. Първо, ванката не може да играе карти. Той си. Второ. Руснаците ни дебнат от всякъде. Да. Ето техният патриарх Кирил дойде в България и какво стана? Какво стана? Спряха шоуто на канала. А? Случайност? Не мисля. Бре, ти успя ли да се успокоиш след като изгониш шпионите? Къде не! Мар... Как не? Не съм се успокоил. Не трябва да си по-спокоен. Защото след шпионите изсвърлях и един руски чайник, задния мост на Жигурито и хладилника Мраз. И сега нямам хладилник, яйцата се развалят точно преди Великден, жената ще каже, дай да се чукаме, аз няма да имам яйца и ще трябва наистина да се чукаме. Не искам! И това лошо ли е, бе? Това не е лошо. Ти май си забравил колко е трудно. А? Бъхти се като луд 5 минути. И за какво? За какво? Накрая жената да каже, тавана се е напукал, трябва го пребоядисаме. А? Тегло кучешко, господин Трифонов. Не. Да? Искаш ли друго нещо да ти кажа? Кажи. Виждам, че ти се говори. Аз съм свикнал, господин Трифон. Виждам, че ти ще поемам разговор. Вземате се. Добре, окей. И да знаеш, банката не може да играе карти. Айде, стига толкова с това! Аз, между другото, господин Трифон, аз съм свикнал с овцете. Свикнал си, трънки. Обаче ме... трънки, ай, сайд, логийки. Обаче ме слушат. Казал съм, след финалния балет на шоуто... Не те слушат, това искаш да кажеш. Да, ма съм казал, след финалния балет на шоуто да гасят телевизора. А те гледали новините и са притеснили. Цяла нощ не са спали. Чакали да видят така космическата станция Тянгун 1, дали ще падне върху обора. Бре, ти следи ли станцията? Не! Как не? Имаше български даже екип във военноморското училище, които следят станцията. Аз не знах, че още имаме такива хора. Не съм я търсил. Аз търсих как да се изтрия Фейсбук. Що? Защото някой ме наблюдава през него. Абе, наблюдавата. Наблюдаваме, да. Някой ме наблюдава. Наблюдавата лично Зукърбърг тебе през Фейсбук. Може и ванката. Не. Но, онзи ден си пише с една овчица. Е, с овчица си пишеш, която има Фейсбук. Да, те са много грамотни. Да. Тъпино грамотни. Да. Значи, защото деца са две различни неща. Е. Вика ми, малко Агне, секс има ли? Да. Тя вика, добре, ама без отзад. И отдолу пише, вдясно. Кой го е видял това? Кво пише отдолу? Я пак... отдолу пише видяно. Отдолу пише видяно. Видяно, вдясно. И видяно. Кой го е видял това? Откъде знае, че е видяно? Не знам. Това е някаква разработка, господин Трифонов, на военните. То надпис означава, че ти си го видял. Че ти си го видял. Какво това съм видял аз, бе? Видяно означава, че ти си го видял. Аз не знам колко е резултата на матча Ювентус Реал Мадрид. Хем се играе сега, аз ще знам кой ще ми гада Фейсбук. Аз ще го видял. Това ли ти е най-голямата болка на тебе? Не! Не! А кое? Има ми по-голяма болка. Коя? Че Бенете спира шоуто на канала. Бити ли спира шоуто на Слави? А, да бе. А аз още не зная на мястото на кое от двете ще върнат мелодия на годината. Ето не знам. Уважаеми зрители, това е всичко от мен и моя екип за тази вечер. Благодаря ви, за мен беше чест. Благодаря. We'll be right back.
Thank you.